Легендата за самодивите. Казват, че когато нощта падне над гората и луната се огледа в реката, по поляните се появяват самодивите, красиви, но опасни същества. Облечени в бели одежди, с разпуснати коси и боси нозе, те танцуват в кръг около самодивското дърво, пеят и омадьосват всичко живо. Според легендата, ако мъж ги види и не се скрие, може да изгуби ума си или да бъде отведен в техния свят, свят на илюзии, от който няма връщане. Но ако някой успее да вземе една от ризите им, самодивата става подвластна на него, дори може да се омъжи за него, докато си върне дрехата. Самодивите не търпят лъжа, насилие и грубост. Те пазят природата, лекуват болни с билки, но също така наказват онези, които рушат, убиват или влизат в гората с лоши мисли. И до днес в някои села старите хора ще ти кажат: не ходи сам в гората през нощта. Самодивите не обичат гости.